Здравейте хора, аз съм Владимир Камбанацки. Сега ще ви представим Rock Edition. Нещо там, какво е това? Нещо там ми се рестартира играта, не знам и аз. И такова. И кажи на котката да спреш, от ми разваля клипа. И тук сме в някакво там село. И то пише тук пуши. Сега тук малко тъпичко ще бъде. Не баш малко, де. Те вече се засаждат тук работите. Кажи му да млъкне. Още един път да се измялка, ще го пребия. И тук много ще се занимавам. Тук ще бъде една голяма ебаница. Гадното е, че наблизко няма джунгла. Защото ако имаше, ще бъде голям кеф. Ще биче салак. Но то нали няма и гадория. Тук само картофи. Защото ако имаше, щех да се направя. Тук само картофи има, бе. Ходе малко да го гледам. Нещо се рестартира в миналия сървър. Нещо се рестартира, не знам какво и не мога сега да се започна. О, педераско, остави. Виж, не искаш ли ябълка? Ами, това, виж, не е ли красиво, ела? Гледайте как ме преследва, като някаква въшка. Бъц, о... XP? Пуста ми XP? Яко да, още малко да набера тук малко секс. Дай тук да се направя. Тук как ми затваря вратата.
И тук ще си ги оставим. И това беше всичко от мен. В другия